Vidíte, tam je hospoda, já jsem se zkubil na dvě ty. Se zkubil. I ještě hrajem na Grouch Team, da. I já jsem kázal to, že mi nedávají zvědělné. Da. Až te kvůli posilím, že mají se čuvám chobovu. Da. И сега ще почнем. И през това време слушайте музиката. Да, музиката свърши, да, почваме да говорим. Пъпки. Ей, сега ще почнем. Като почнем, ще говоря по-силно, защото сега ми е тъп. Девица е странно и ми се спи малко. Това като не мога да правя. И да, още един ден и подвечерен ден, както се казва, всъщност не знам как се казва. Хм, пошли ме, лейдва, кода, семията, кот ми падне. Значи ще бъдем да смотрим карта. С кой да бъде. И да, тук има три героя. И може да избираш между тях темата. Аз избирам това, защото съм се го развивал. Така. А пък и то ме хих няма. И почваме след 10 секунди. И помисля да е... Колдязвам да играм. Това е според мен го 15 минути. Почвам по-силно да говорим. И ще дойда след спомена. Тук съм и почти почнахме, но ще ми скайпаме в описанието, линк към играта и тя от Steam е безплатна. Не знам ли какво съм така измерен, ще кажа, че съм той в играта. И хем много бъгъл прави нещо. Что-то не нужно.
Аз тичам максимално бързо. Остана! Иве, тък му викам, че ги убих. Убих и всяко още секунда. Да, може и да се чувам леко, докато ми е тъпо. Малко по-тъпо ще говоря, но утре ако снимам, ще я пари. И то пак ще вече, защото ми е тъпо. Преди аз съм 10 часа. Докато закуси се пари. Ооо, но съм тъпо. С пейса прикрива, с ето прескачаш. Къде е? Вау. Хора, виждате на колко красна? Виждате. Вижте. Ооо, как? Ооо, омага. Ще е едно много. Как трябва да седим път с лагери? Точно преди да свършим, хвърлям бомба и убивам същото. Това виж просто уникално. Така, почвам с димките. И дах тя една клопа не дължа. То скоро и къде се спрямам. Не една клопа ще е перфектна. И тази клопа ще бъде дължа. Къде я пуснах на мен? Там те бе. Не те. О, откъде ме стреля, бе? На 10 минути. Просто най-слаби човек на момента. На тази бе. И между другото сме по-малко, а повече ли, печени, а гумини. Събър, мога и какво? Понеже, и да като искаш се търкалиш тази за си, и да се спрашиш. Но доста често помага. Ако ти искат да се пригрейте, не искат типа. Айде, айде, айде. Не, че не смотай така. Говоря по-силно вече. Говоря по-силно. Така. Така. И играта името им ще го напиша на кодицата на клипа, ще го копирам и ще даде личка хитро. Но няма да трябва, за който ще има линка къде го свалите. За къде го свалите и така. Един пъцата.
Эта Димка не послужит за себе, что ли? Ой, как все это всякое там. Блин. Такая битва. Ой, я весь разбежал. Смотрите, почему я что-то взял. Надо сопротивление получить. Только не мотеешь. Вау, как мы на цепи. Как мы так смахнули. Я сейчас выгляну. Ну, я еще не досуду вместе с правым. Так что, несколько свалить, как смятать. Как сам заговорил, пока я ему не ловлю. Пока теперь вопрос уникал. Вот мне это не будет.